Nebo je goriče, ja. Nije onaj pat po čipcik mili gorive. Da. Tam na prah mi zavoj. Ja sam. Kamurka. Kamurka. Aj, kje si marimo ovo se spasi životu. Да, може ме видим някой живот потека. Ааа! Сега ще чува, мълчи, бай, сиро! Да го прекъснеш. Го прекъснеш въжето. Така е, ако с някой говори, ти се пресича. Е, ева. Честно е. Е, пак зима вали, бе, да е. Тамън дойдох. Давайте си ако. Да. И бати укрепленец се сте направили. Вие сте луди фенове. Дърва? Събираме дърва ли се? Ето, вие ще събирате, защото сте варени, майка. А, те вие са. Да. Ние вече отказахме. Ние вече фалирахме. Не, нагоре всичко носим. Ти знаеш колко че. А, не, ти не. Там в тюрмата. Да, всичко. Ти вестници, чиники, дъска. И очилата ми. Не съм взела. Дайте, паля, мога, че да ям, че умрем от глад. Дарва, не знаю.